Бай Ахмед! Коста нема! Ще имаме гости, но има хляб, колкото за нас. Добре, ма. Аз ще ходя да купувам сега хляб. Не се притеснявай. Хляб иска тая. Сигурно пак ще дойде техника. Да купувам поне. Какво да прави? О, майко! Не, този път не. Отивам да купувам хляб. Добре, разбрах. Оплашиме. Ще ходя тогава в газиното аз. Айде. Този човек от колко часа го няма, къде остана? Дойде майче. Какво ти стана на тебе? Само свали мина през тебе? Нема! Тя ме накара пак да отивам в газиното. Пак направи напълно удераха до кожи и костите, къде кокалите ми останаха само. Ти по принцип щял да си изгорял, щом направил път. Не е така, ма. Всичките пари в газиното изхарчих и не можах да платя после устата така. Хората напросто с лопатите ме отрепиха, ма. Много те съжали, като мумия си станал. Чакай, бе, сега да ти дам да пиш.